Здравейте, драги зрители! Днеска малко по-силно ще говоря. В миналия епизод сигурно не съм се чувал. И това е втория епизод на серията First Encounter. Нещо мишката ми се представя. О, добре, няма. Добре, днеска си продължавам. Съжалявам, съм кръсен. Просто да си го запомня. И ето сега започваме долу. Не е проблем. Просто не е неудобно с малко. Не го така по-добре. Добре, малко... Съжалявам, лекото не е правен бъгъл. Да се случи. Но... така няма. Добре, така има. Сега ще спра за... е така. Нямам едно нищо по нея. Сега трябва да работи, без да съм отворил два секса. Това съм готова много пъти. Съм го отворил това. Ето, така е 50 пъти по-добре. Мултитапански пъти. И за съжалявам ще говоря по-силно. Просто слушалките ми не работят и не мога да ги ползвам. Добре, ето добре. То също. Както да е. Ето. Това трябва да е някакъв... мамка му! Бахч! Това е мамката. Може да го виждам предимно. Готино. За видео много. Много интересно. И сега погледах малко клипове на Great Pyramids. Разбрах как съм мина. Значи това е края на играта. То няма друго ниво. И ще пробвам да го мина накрая. Малко труден край. Защото се обичаш някакъв бахти изрода. И аз се чуих по цялото време, то беше отворена вратата. Добре. Сега... чак. Хиляда мангали ми изляха. Бах, хиляда мангали ми изляха. И... И съжалявам. Върнах се. Просто дяло ми е много иска. Може би ще изрежа тази част. И както да правя. Ето, стъпа някакъв мръсен, капан, смотан, тапандар. Съжалявам за прекъсването, просто дяло ми
са малки. Той сега слушай. Такова то сега събота. Тогава сега ходя на такъв курс. Сега ма как за спомня да отивам до проклет курс. Всяко ще стане. Тая веднага ще затворя. Сега тук ще ме заклещят. Да. И готово. Сега ще пробвам наистина да превъртя играта. И обещавам, че няма да спирам с епизодите. Аз един ден след като снимах каса взема секретно. Той във всеки от екранта е така. Не е така, ама пак е секретно това е това. И сигурно ще го кача в YouTube точно днес. Утре. Ама ще се пробвам да го кача. Добре. Но значи, ще ви кажа две неща. Какво ще правя? Значи, ще правя поредица, не само на тази игра. Ще правя поредица на Minecraft Survivor. Това всички, които гледат това, се абонират за мен и ще очакват да гледат Minecraft Survivor. Защото винаги съм искал сега да правя Survivor. И сега гледайте, пускам клипове. Не пука на мен пуши са. Така, този лабиринт най-много вряза всички. Ръкати. И ще пробвам да е миналия епизод беше 9 минути там толкова. И това ще е малко повече. Това ще е 12-13 минути. Добре. И съжалявам за шумови, ако се чуват отново. Чай, сега ще видите. Съжалявам за това. Прекъсването. За леките прекъсването за смъртия шумови. Както и да. И продължавам си. Я, тук. Това е врата. Всяко има напред, бам. Бам, някакви стъпана има. Бам. Ай, камикаци. Направо не знаете колко ми мързи камикаци. Точно колко да ни има. А, ти от бял си беляса. То са шуна колем. Сега ще видите как съм бял най... Трябва да сте много мега някакви плата.